Здравейте, уважаеми зрители, и честит празник! Може би на ден като днешния е подходящо да се замислим да обърнем националния девиз. Силните правят съединението. Без страх, без съмнение, без съобразяване, но с увереност, дух и сила. Както онези наши предци от 1885 година проявили решителност да обединят разделената на две родина – Княжество България и Източна Румелия. Силата на единението просто помита всичко. Нито Източна Румелия може да устои, нито жестокия Берлински договор, нито върховните разпоредби на великите сили, за които се е смятало, че ще стягат, може би, и до веки веков Балканите в железен диктат. Всичко, наложено от Европа със сила, отведнъж е рухнало и се е разпиляло. Днес в темите ще се върнем 132 години назад с историка професор Вера Бонева, мой гост днес, преподавател в Университета по библиотекознание и информационни технологии. Здравейте, честит празник! Здравейте, честит празник на вас и на вашите зрители! Както дядо Вазов пише, лудите да са живи в подигото, малко сила, лудост, безкористност трябвало тогава и решителност, разбира се, професор Бонева. Съгласна ли сте с тази мисъл? Абсолютно съм съгласна, но ще добавя друга Вазова мисъл, която е изказана точно по повод на съединението след събитията. Знаете, че Вазов е в Пловдив и е част от тези събития, макар и в периферията. Той каза, съединението се случи като български национален успех, защото то беше в душите и в умовете на хората. Тоест, когато българите от Княжество България, Източна Румелия и тези живеещи извън тези две административни области са си пожелали и са настроили своят обществен живот по посока на съединението, тогава, когато има благоприятни условия, те успяват да свършат тази полезна за националния ни дял работа. В съединението взимат участие много от тези наши българи, нашите апостоли от двете въстания, преди това и от освободителната война също така. Съединението е естествено продължение на тези борби за национално единение. И може би тук свързващото звено е Захари Стоянов, който е в тайния Централен революционен комитет. И не само той, разбира се. Тази приемственост е видима в много линии, не само в ярката фигура на Захари Стоянов, който е председател на комитета, организирал Съединистката акция и след това основна фигура за завършване на административното обединение на княжеството и провинцията. В тази събитийност участват и част Чардафон Велики, известният предводител на четата Голямо Конарската, е участник в априлското въстание. Тогава той е бил на 15 години, когато 1876 година, но той е поборник от тези времена. Като казах поборник, искам да отбележим и приноса на тези поборнически дружества. Това са хората, които пряко или косвено са участвали в освободителната война, като доброволци или като участници в милициите към руските войски. Тези поборнически дружества са, как да го кажем, гръбнака на така наречените комитети, които се създават юли-август 1885 година и които подготвят съединението. И като последен елемент, поборнически дружества и от Княжество България. Когато на 17 юли 1885 година на Бузлуджа се прави първото голямо събиране на бъдещите съединисти. Там присъстват представители на тайния комитет, начело с Захари Стоянов, но този комитет така е бил толкова таен, колкото е таен нашия разговор в момента. Представители на официални на Княжество България и представители на тези дружества на поборниците от Княжеството. Между другото, аз така, подготвяйки се за предаването, се върнах назад в историката, четейки Захари Стоянов с неговите спомени за съединението. Да. И той така доста скромно се изказва за своята роля, като казва, това бе направено от всички хора. И дава за пример, че ние в този централен таен комитет просто координирахме нещата и казва, че едва удържали от различните части на България, от двете страни, да се съединят по-рано, отколкото те са предвидели някъде края на септември.
Да, да. Даже дава пример с Панагюрище, доколкото да. Там не е имало даже организирани структури. Да, но пък на 2 септември именно там се получават първите бунтовнически прояви, вследствие на които датата е била насрочена на 15 септември за акта на съединението, но вследствие на тези бурни протести на населението срещу ареста на младежите, които развяват байрака на съединението на 2 септември, се стига до идеята да се обяви на 5 срещу 6, събота срещу неделя. Тогава 6 септември е бил неделя, добър ден за революция. Въпреки несъгласието на великите сили, това вече всички знаем, България успява да направи този исторически акт. Как според вас е била тази историческа ситуация, така че да се разминам с нещо по-лошо? Защото знаем, че просъединението е била и Турция, била и Русия. Всъщност най-голямата прозорливост е на нашите политици. Захари Стоянов проявява наистина скромност, но ние трябва да споменем и името на Петко Каравелов, който е министър на княжество България по това време, и на княз Александър I български, които водят официални и неофициални преговори и в навечерието на събитията, и след това. Сондажите по отношение на набиращата енергия, съединистка енергия с великите сили, подписали Берлинския договор, без чието съгласие не може да се случи никаква промяна на Балканския полуостров, се така довеждат до идеята нашите политици, че моментът е подходящ, че няма да има голямо военно противопоставяне от страна на двете най-заинтересовани страни, Русия и Турция. Русия води тежка война в Афганистан с Англия и не би искала да се отваря втори фронт, който тя е водила уж кратка война 77-78, но тази война изтрува много жертви и много трудности. Русия няма мотив да води война, Турция е възпирана от страна на Великобритания, която по същите мотиви не би искала. Големите влиятелни страни, Австро-Унгария, тя има много силни интереси на Балканите, и Германия, която е балансьорът по това време в лицето на нейния канцлер Ото фон Бисмарк, също така те смятат, че няма никой интерес от голям военен конфликт. И с оглед на това българите решават да го осъществят, като поемат риска те да бъде ситуацията върната обратно или риска на някаква малка война, и виждате, че този риск всъщност се случва, и то на българите. Точно така, защото все пак Русия подклажда в Сърбия едни надежди. По-скоро Австро-Унгария е основният окуражител на княз Милан, тъй като знаете, че формално Сърбия предявява претенции за компенсации териториални заради разширението на княжеството. Опасенията са обаче от Австро-Унгария, тъй като се създава наистина едно голямо княжество на 93 000 квадратни километра. Вече България си една много пълноценна държава, обединявайки тези провинции. Тази ниша на едни, може да се каже, блокиране отношения между великите сили, и същевременно една много деликатна, много професионална и много точна и премерена активност и на нашите политици, и на част от политиците, които решават да получат изгода, специално британската дипломация, след като се разбира, че Русия не подкрепя съединението. Русия дори отнема генералската титла, отчислява на 22 октомври Александър I от армията и му отнема генералската титла. Знаете, за един княз това да ти отнемат генералската титла не е най-приятното нещо, но това става. По този начин те казват край, ние сме извън тази игра, ние сме против, официално казват. Тогава Великобритания се активизира и британските дипломати на конференцията дипломатическата в Цариград изобретяват формулата. Те не изобретяват, тя е използвана и преди това, на така наречената персонална уния. Тоест княз Александър поема и поста генерал-губернатор на Източна Румелия. Съединението е само символно в лицето на княза. Той получава това назначение на 13 април 1886 година, след Топханенски акт. И така, без да се нарушава Берлинския договор, формално
съществува провинцията Източна Румелия, включително съществуват и едни огромни плащания, които би трябвало новото голямо княжество да осъществява всяка година към хазната на Османската империя, тъй като то все още е васално и трибутарно. Да не забравяме все пак, че процесът на съединението завършва с победата на България в тази сръбско-българска война. Казвам сръбско, защото да. Сърбия напада без да. Предупреждение България. Тя остава в история като войната на капитаните срещу генералите. И тук е мястото, да кажем, наистина за героизма на тези необучени във военно отношение хора, които защитават съединението с кръвта си. Задължително в този ден трябва да споменем и героизма на българската войска, както и добрата организация, осъществена от държавата, от командването на войската. Изтеглени са и руските генерали, които са изобщо офицерството руското и българската войска. Изведнъж точно остава с капитаните. Тези капитани и майори така правят тези блестящи операции при Сливница, удържат големия натиск в северо-западна България. Да не забравяме, че Видин е обсаден, Белгръчик е завладян и там това е психологически, неприятен психологически момент, но влизането в Пирот, в така след победните действия при Сливница, вече показва кой е същинският военен победител в тази война. Но, говорейки за фронтовете, трябва да кажем и още няколко неща. Докато в периода, в който се води всъщност тази война, самата държава извършва огромна работа и това пак го дължим основно на Петко Каравелов и на командващите офицери. Това е един народ, който от няколко години има държава. Да организираш мобилизация на всички мъже от 18 до 40 години. Всеки дисциплинирано отива. Отиват доброволци. Съставят се частите. Директно отиват на фронта. Отиват пеша. Колко жп линии е имало. Тоест, те буквално от движението се пеша влизат в битка. Същевременно вътре успоредно с това се осъществяват едни дейности, за които ние много често забравяме, но които ги прави администрацията в Източна Румелия. Цялата архива на румелийската администрация е изнесена в София, така чиновниците, които са румелийски, са заменени с княжески. През пролетта на 86-та са проведени избори за Народно събрание, за депутати в четвъртото Народно събрание от Източна Румелия. Т.е. България едновременно воюва, мобилизира, после демобилизира веднага, защото трябва да спази условията на договора, води дипломатически преговори, променя администрация и това всичко завършва успешно през лятото, края на пролета, началото на лятото, на 2 юни 86-та, когато се събира Обединеното Народно събрание на княжеството и на Румелия, застава Петко Каравелов и казва така общо взето тези неща, които той е бил много добър оратор пред Народното събрание и така поставят, може би това е акта, който поставя крайната точка на нашата победа, защото България е монархия, но е парламентарна монархия, така че този парламент увенчава последния етап на нашата съединистка акция. Може би след съединението така отношенията между България и Русия стават много сложни и остри моменти. Следващите години, знаем това, да. След промените в нашата страна от 89-та година, защото до тогава в българските учебници в училищата не се пишеше нищо. Не пишеше се, но сравнително малко. Русия така буквално изоставя детето на своята голяма военна кампания от 77-78 година, тъй като руският император Александър III не одобрява Александър I. Вследствие пак на този косвен натиск ние имаме тези трудни събития по детронирането и по напускането на този успешен според мен български владетел и после един дълъг период, почти 10 годишен, в който България остава изолирана международно, тъй като за да бъде признато, това е допълнителен елемент съединението, трябва всички назначението на нашия княз като управител на Източна Румелия, трябва всички велики сили да го признаят. А за да го признаят, в тях се включва и Русия. И чак след
Фердинанд се утвърждава, пада Стамболов, който също провежда политика така силно антируска, и тогава се урегулират тези отношения. По отношение на начина, по който тези събития се представяха преди 89-та година, там се избягваше по-скоро точно тази, така, това противопоставяне и тази българо-руска конфронтация продължила повече от 10 години, а то без нея не може да обясниш нито съединението, нито следващия период. Обявяването на независимостта също. Също обявяването на независимостта, макар че там нещата са по-ясни, но аз ще ви кажа една случка от моята лична биография. Читалището в село Драганово, от което е преминало детството ми, се нарича Съединение. И в ранните ми детски години, може би до 5-6 клас, когато вече се учи сериозно историята, все съм си мислила. Химическо съединение, там в физика. Какви са тия непознати термини, с които са нарекли? Съм го свързала с някакви природни науки, името на това читалище. Тоест, тогава сме учили за Левски, за Ботев, за Хан Аспарух, но в реда, в който се усвояват открояващите се събития преди 89-та година, съединението отсъстваше и трябваше да мине известно време, за така да разбера. Датата 6 септември се свързваше с една стачка на транспортните работници преди 9 септември 1944 година, но това е процес, който е дълъг, когато трябва да се трансформира преподаването на история в училищата, и това е, може би, предмет и на друг наш разговор, как трябва да се преподава историята. Като последен въпрос, аз искам да ви задам как е отразено съединението в нашите музеи, в нашата литература, театър, кино, музика, изобщо в изкуството. Да, така, в системата на културното наследство, да го наречем. Аз писах миналата година, преди година е нещо, една статия за музеите, и така навсякъде съм минала, където има елементи на музейно присъствие. Разбира се, мисля, че адекватно и убедително, при положение, че ние в Пловдив имаме музей на Съединението, който е един чудесно структуриран, убедително представящ тази събитийност. В другите експозиции то се присъства като част от историческата логика на събитията. Но странно, когато правихме последната конференция за съединението в юбилейната 2015 година, тогава колегата Шивачев, директора на музея, каза: бе, колеги, вие знаете ли, че ние нямаме снимки от тези събития? Имаме снимка от голяма конарската чета, събрани пред и правят една там клетвена декларация. После снимките на комитета с Захари Стоянов, Ризов и другите, Иван Андонов, Стоянович, те са по-късни. Тоест, те се събират, за да отбележат, че са били комитет. Комитет се разпуска веднага след назначаване на временното правителство. Има литографии, има така интересни, едни плюшени килимчета. Има много с които е пълна България, нашите музеи. Ковьорчета с тази картина на Николай Павлович. Пълно е в нашите музеи. Т.е. то е битовизирано, интериоризирано, прието е до 1944 година. Имаме паметници, които така аз лично харесвам, както този в Пловдив, в центъра, точно на мястото, където Захари Стоянов е прочел първата прокламация за съединението на 5 септември. Имаме и от към литературна... имаме творби на изобразителното изкуство, и то доста сполучливи. Да, предстои, може би, обаче изкуството те първа да добавя още произведения в киното, в театъра, тези по-нови и по-модерни форми на възприемане. На мен ми липсват високи творби, свързани с съединението. Благодаря ви за този разговор, професор Бонева. Беше ми много приятно, и на нашите зрители е важно да се върнем към тези исторически събития, защото много от младите хора в България може би не са преподавани добре тези събития, или пък не се интересуват, но те са важни за всеки един от нас. Благодаря ви още един път за това участие. Това бяха днешните теми. Сега останете с програмата на телевизия Европа.